Агропакт ЕООД град Добрич е дружество, регистрирано през 2007 година, което непрекъснато се обновява, разраства и се стреми да диверсифицира дейностите си. За целта от септември 2015 година изгради ново, модерно и високотехнологично предприятие за преработка на плодове и зеленчуци и производство на плодови и зеленчукови консерви. Фабриката е изградена в село Сенокос, община Балчик, област Добрич. Близостта до пристанища Балчик и Варна увеличава и улеснява възможностите за транспортиране на продукцията. Разположена е на площ от 16 000 квадратни метра, които включват производствена база, складови площи, автономна пречиствателна станция, фотоволтаичен парк, помещения за персонала и други. С цел да се увеличи срока на съхранение на плодовете и зеленчуците, е създадено и хладилно помещение с голям капацитет. Общата полезна площ на обекта е 9800 квадратни метра. Чрез използването на енергия от биомаса и слънчева енергия за задоволяване на енергийните нужди на предприятието се постига и опазване на околната среда. Осъществяването на строг входящ контрол на суровините, опаковките и готовата продукция гарантират постоянно високо качество на произвежданата продукция. Технологията е съобразена с изискванията на добрите хигиенни и производствени практики, изискванията на Европейския съюз и системата HACCP. Фирменото производство е сертифицирано по ISO 9001, ISO 22000, както и ISO 22002, както и IFS. Агропакт ЕООД разполага със собствена земя за отглеждане на плодове и зеленчуци. Също така има сключени договори с земеделски производители от региона, които произвеждат плодове и зеленчуци специално за предприятието. Фабриката разполага с оборудвана физико-химична лаборатория, което позволява първичния контрол в рамките на предприятието от една страна и от друга дава възможност да се осъществи контрол на производството по различни рецептури, за да се получи продукт, пожелание и спецификация на клиента, включително производство с марка на клиента. Получените сертификати са гарант за всекидневното следене на производствения процес и качеството на готовите продукти. Предприятието има производствени възможности за не по-малко от 7 милиона консерви годишно с перспектива за увеличение. Оборудвано е с модерни, утвърдени машини за производство на качествени, безопасни и вкусни продукти. Управлението на автоклавите е с електроника, даващо възможност режимите на стерилизация да се съхраняват в паметта до 2 години. Освен това, фабриката разполага с Data Logger за допълнителен контрол на процесите в опаковките по време на термичната обработка, проследяващи температурата и налягането. Линията за етикетиране е съставена от машина за проверка на вакуума на готовата продукция, рентген за проверка на чужди частици, машина за етикетиране и за групова опаковка с термосвиваемо фолио. Агропакт ЕООД град Добрич може да произвежда цялата гама от плодови и зеленчукови консерви и готови ястия. Наличните технологии дават възможност и за производство на разнообразни продукти по заявка на клиента. Предприятието може да произвежда биопродукция с предоставена от клиента суровина и по негова рецепта и режим. В производството на Агропакт ЕООД не се използват консерванти, стабилизатори, отцветители или емулгатори. Предлаганите продукти са напълно натурални и с отлично качество.